down here who's in them. Yeah! 2 minutes to midnight! Съжалявам, от тук нататък. Спортен клуб се роди, за да осъществи волята на большинството от гражданите на... Да унаразвихняваме младежите. Така отношение, граждани, утрешни пилушен извор на творчество и напредък. Клуб донеси израза на нов обществен... Смете за тези хора, не ви чувам! Еми да си разменят дешът. Не ви чувам, може и път! И сега е момента всички се размярате на... Много ви благодарим.